Здравейте! Ето и най-важното за времето днес накратко. Дъждове с грамотевици има на много места в страната. В повечето области важи жълт код за такива явления. Повишен е и рискът от градушки. А оранжев код за значителни дъждове и грамотевични бури до полунощ е обявен в областите Плевен, Ловеч, Габрово и Велико Търново. Там количеството на валежите може да достигне и 60 литра на квадратен метър. Днес максималните температури са малко по-ниски от вчера. От 18-22 градуса в Западна България до около 26-28 градуса на юго-исток. В София очакваме максимална температура 19 градуса, 24 в Пловдив и 25 във Варна. Опасност от градушки има и по нашето Черноморие, както и вълнението на морето там също се усилва. На планините вали, а по най-високите върхове на Рила и Пирин, дъждът ще се смесва с сняг. Тази нощ по-голямата част от страната валежите временно ще спрат. Утре на много места в Южна и Източна България отново предстоят краткотрайни валежи и грамотевици, а на отделни места, главно в Родопите и юго-источните райони, те ще са и интензивни. Максималните температури остават между 22 и 27 градуса. От сряда вероятността за валежи вече намалява. Тогава изгледите са за повече слънчеви часове и постепенно повишение на температурите. Силата на вятъра също ще ослабне. Тази сутрин продължава с още интересни теми. Останете с BTV. Малко повече от 20 минути остава до 9. Продължаваме с една тема, която е рефлексия на мигрантския натиск и на многобройните случаи, за които ви говорим и в BTV новините, и в тази сутрин. Граждански патрули ще следят за поведението на мигрантите от Пъстрогор. Те тръгват в Свиленград. Идеята обедини десетки хора от града, които се събраха, за да изразят своето недоволство от повечето бежанци. Сега разбираме, че те се движат на групи из града, но какво е това, което притеснява хората и защо са решили някакси да поемат в своя ръце охраната на града? Мария Георгиева ще ни разкаже сега. Добро утро, Мария! Добро утро, Мария. Да, действително създаването на така наречените граждански патрули бе обсъждано вчера на среща с граждани на града. Всъщност идеята е на Димитър Гилев, учител по история, с който ние сме ви срещали и друг път, тъй като той беше определен и забудител на годината на обществената телевизия. Добро утро, господин Гилев. Кажете ни какво включвате в това понятие граждански патрули. Добро утро на вас, на вашите зрители. Граждански патрули не са военизирани групи хора. Това са по-скоро доброволци, групи от хора, които да наблюдават наглото поведение на бежанците в нашия град. Какво значи нагло поведение? Да, това означава, бежанците се събират на центъра на града, сядат по пейките, когато минат млади момичета, майки, деца, ученички, започват да подвикват, подсвиркват, да ги закачат по някакъв начин, което притеснява хората, притеснява гражданите. И точно това ме мотивира да направя тази среща вчера на тези граждани, като понятието граждански патрул стряска хората, но това не означава, че ние тръгваме да се саморазправяме с тях и да отнеме функциите на институциите. Напротив, казвате, да, ще наблюдават и когато, да, видят някакво непристойно поведение, какво следва от там насетне? Такова решение се взе да наблюдаваме и ако се види непристойно поведение или някакъв проблем, да сигнализираме на 112. Преди една седмица се състоя среща между шефа на полицията, заместник кмета на общината и председателя на общинския съвет. Те са коментирали оплаквания на граждани и са засили полицейско присъствие в центъра. Обаче, към тях ще стигнем, да. Да, разбира се, Ангел Божилов, вие вчера бяхте на тази среща. Какво всъщност ви притеснява вас в поведението на мигрантите, които, нека да кажем, Пъстрогор е на 10 км от тук, но те имат право да идват тук, да пият кафе, да се разхождат? Значи да, вчера бях на тази среща. Между другото, не само аз, но всички граждани на Свиленград са ми притеснени. Това е. А затова и така реагирахме, защото притеснителното е, че те се събират на големи групички, започват да закачат жени, майки с деца и така нататък, малки деца. Това е притеснителното. Вчера даже една жена имаше, която се оплака, че също е била така притеснявана, което естествено притеснява гражданите от Свиленград. Но ние точно това, както каза господин Гилев, че за сега взехме такова решение. Просто ако има, наблюдаваме и ако има нещо, което трябва
да се съобщи на полицията, веднага да може да се отреагира. Стас Карчев, кметът на община Свиленград, сега ще ни каже това напрежение в града, как мислите, че ще се отрази, изобщо има ли за какво хората от Свиленград да са притеснени, все пак Пъстрогор не е от днес центъра до Свиленград и до сега е нямало такова напрежение тук. Да, центъра работи от 2012 година. Има периодични вълни на имигранти, които запълват капацитета на центъра и съответно хората, които посещават Свиленград от чужд произход, стават повече на брой. Имахме среща с МВР, изискали сме от тях повече патрули в пешеходната част на града, както и евентуално допълнителен ресурс по предцентъра, самия център, защото доколкото ми е познато, тези хора вървят по републикански път без отразителни жилетки и съответно е опасно за тях и за шофьорите, които шофират по този път. Спасимир Петров, който е директор на транзитен център Пъстрогор, колко в момента са чужденците в центъра и какъв е режима? Там знаем, че през годините се инвестираха много пари той да стане от затворен тип, но така ли действа в момента? Транзитният център в Пъстрогор в момента е зает на около 75% от капацитета на центъра. Това ще рече около 250 човека има настанение. Като режима на движение е отворен тип център. Ние не сме място за задържане. Съответно, за това, което казвате, което се направи в 2017 година, самия център е подготвен за такъв тип затворен, но това решение се взема от Министерски съвет. Как става напускането на центъра от самите чужденци? Има ли някакъв режим, който е по-специален? Записват ли им се документите? Всеки, който реши ли, може да го напусне? Абсолютно. Пропускателният режим е строг и се извършва с външна охранителна фирма, която е отговорна по пропускателния режим съответно. Всичко се записва и се води отчетност за това кой влиза и кога излиза. Благодаря ви. И на финала нека все пак да чуем полицията. Главен инспектор Бончо Бонев, към вас има ли подадени сигнали за непристойно поведение на бежанците или пък, че нещо са направили незаконно? Не, до момента нямаме подадени сигнали за престъпления или други нарушения на обществен ред, извършени от лица настанени в транзитния център в Пъстрогор. Във връзка с създалите се тревоги у гражданите, сме засилили полицейско присъствие в централната пешеходна част на града, особено в часовете, когато има така повече струпване на хора, между 17 и 21-22 часа. Извършват се регулярни проверки на лица, които са там. До момента не сме установили присъствие на други лица, извън тези, които обитават дома в Пъстрогор. Благодаря ви. Виждате, че тук общо взето вече е създадена някаква организация за опазване на обществения ред. Полицията е пуснала допълнителни патрули по центъра на града. Гражданите също пускат своите така наречени граждански патрули, които, разбира се, няма да са в вида, в който ние си ги представяме. Просто ще има едно допълнително наблюдение на чужденците и ако, поне така казват организаторите, ако се засече, че те имат непристойно поведение, друг е въпроса, нали, какво дефинираме под това непристойно поведение, ще бъдат сигнализирани органите на реда. Нещо, което е задача на всеки един гражданин, а пък опазването на реда е работа на институциите и така би било по-безопасно за всички нас, ако се придържаме все пак към правилата в държавата. Иначе може да се стигне до инциденти и до саморазправа, както не искаме да се случва. Сега пък поглеждаме към много важна тема, свързана с минималните доходи в държавата. Вече е качено за обществено обсъждане предложението на Министерския съвет за покачване на минималните доходи от до година, 1 януари, на 933 лева, което ще е, може би, рекордно увеличение на минималната работна заплата в последните години. Ще се случи ли то на фона на актуалните политически събития? Правим разговор с бившия социален министър Хасан Адемов и финансистът и банкер Левон Хампорцумян. Добро утро. Добро утро. Здравейте. Мерки за справяне с бедността, нов бюджет, приемане на еврото, въобще повишаване на минималната работна заплата. Важни стъпки. В какъв политически контекст се случват те? На фона на
политическите кризи, които преживяхме и продължаваме да преживяваме, тези въпроси са изключително важни, защото те са въпроси от дневния ред на хората. За съжаление, този дневен ред на хората се разминава с дневния ред на политиците. И тази стъпка за определяне на размера на минималната работна заплата е в посока на това да се отговори на потребности на българските граждани, защото минималната работна заплата на практика е един от сериозните инструменти за подоходна политика на правителството. И това предложение, което се прави в момента, е на базата на приетия в началото на тази година текст в Кодекса на труда, който казва, че минималната работна заплата трябва да бъде 50% от средната брутна работна заплата за период от 12 месеца, като този референтен период е определен като резултат от последните 2-3 месеца на предходната година и първите 2-3 месеца на тази година. Изчисленията, които са направени от Министерството на труда и социалната политика, водят до този извод 933 лева или покачване с рекордните 19,6%. Сега, този автоматизъм обаче, който за напред ще гледаме, минималната работна заплата да се определя спрямо средната брутна за страната, добър ли е, господин Хъмпарцумян? И можем ли да очакваме, че вече няма да има сътресение, няма да има три странки, където да се опитват да наделяват синдикати и работодатели? Не е добър, но е възможен, очевидно. Защото всъщност най-добре се бори инфлацията с производството на повече стоки и услуги, които някой ще купи. Не са пораснали стоките и услугите, които предлагаме с 19% междувременно, нали, със сигурност. Така че тези пари ще отидат допълнително да помпат инфлацията, за съжаление, или да пречат на по-бързото изпадане, ако има такава тенденция, което ще ни отдалечава от еврозоната. Някои други стратегически цели на България могат да бъдат, как да кажа, така, затруднени. Според вас не трябва ли да се прави тогава увеличение? Трябва да се прави грамотно, трябва да се прави постепенно, така че да има минимално отрицателно влияние върху развитието на икономиката. Защото не забравяйте, тези пари, които държавата дава като минимална заплата и така нататък, те са резултат от усилията, труда и успеха на икономически активната част на населението, които произвеждат стоки, услуги, продават ги, такова плащат данък на държавата. Всички плащаме, слагаме ги в една шапка и от тая шапка, която, нали, не е безкрайно голяма, държавата трябва, държавната администрация трябва да свърши всички работи, за които ние сме избрали. Държавната администрация са много малко тези, които работят на минимална работна заплата. Но тук проблемът е малко по-различен от гледна точка на това, което е записано в поне три международноправни документи, към които България е страна. Става въпрос за директивата на Европейския парламент, която е свързана с ефективни минимални работни заплати от една страна, от друга страна с конвенция 131 на Международната организация на труда, където са определени принципите, а те са свързани с икономически и социални измерения на минималната работна заплата и не на последно място Европейска социална харта, която говори за справедливи минимални работни заплати. Независимо от ангажиментите, които са поети, похвална инициативата на сегашния министър на труда и социалната политика, която има намерение да възобнови дейността на междуведомствена работна група, в която влизат социални партньори и всички заинтересовани лица, за да може в крайна сметка, освен тези референтни критерии, които са 50% от средната работна заплата и 60% от медианна заплата, да влязат и други критерии, които ги има в конвенцията. Другите критерии са това, за което говори господин Хъмпарцумян, състоянието на пазара на труда, конкурентност, способност. Добре, обаче всичко това като ефекти, вие очертахте рисковете да се отдалечим от еврозоната, изкуствено се помпа инфлацията. В аргументите обаче, с които се подкрепя увеличаването в такъв размер на минималната работна заплата, има това, че все пак ще отлепим хората от бедността в някаква степен. Ще задържим ниско платените работници. Борбата с И двата аргумента са валидни, за съжаление, и трябва да се намери деликатния баланс,
между двете неща, защото истината е, че България последните 20-20 няколко години неравенството се увеличава. Това не е добре. И за, от една държава, която коефициента на Джини, която мери това нещо, беше почти като в Германия. Тоест, говорим за съотношение, не абсолютни стойности. Сега вече отиваме в... мисля, че България, ако не се лъжа, е най-зле в Европейския съюз, като неравенство в доходите. Но... Тоест, какво има това много бедни и много богати. Да, но това не се бори с автоматично увеличаване на минималната, административно увеличаване на минималната работна заплата. Има други мерки, по-комплексни, по-трудни за прилагане. И по-дългосрочни, и по-дългосрочни, но дават устойчиво подобрение на ситуацията, а не временно. Защото сега виждате, че цени на един куп неща пак ще тръгнат нагоре. Едно сезон поради сезонни... фактори, но другото ще бъде, ако наистина започне да се увеличи този минимален доход, който пък е индикатор за един други неща. Същевременно, понеже бизнесът той е прагматичен, ако е в София 900 лева, може би бързо ще се похарчат такова, но в някъде провинцията бизнес, който няма да може да плаща минималната заплата, ще почне да назначава хора на половин работен ден. А колко те ще взимат и колко ще работят, Господ, нали... А дали и това няма да е допълнителен фактор, трябва... който да вдигне цените? Защото производителите ще кажат, ние ще вдигаме заплатите, но ще вдигнем и крайната цена на това, което произвеждаме. Националната статистика казва, че инфлацията на целогодишна база, юли 2022, юли 2023 година, сравнена с предходните периоди, е 14,3%. Което означава, че минималната работна заплата трябва да покрива минимални основни жизнени потребности. Това е основната цел на минималната работна заплата. Когато говорим за нивата на минимална работна заплата, ако се върнем назад във времето, ще видим, че от 2013, примерно 10 години назад, 2013 година минималната работна заплата е била 180 лева, докато 786 лева е бил средния осигурителен доход. Сега минималната работна заплата при 780 в край на месец юли средната работна заплата е 1927 лева. Което означава, че ръста на средната работна заплата значително изпреварва ръста на минималната работна заплата. Защо се случва това? И не на последно място, заради политически намеси, държавна намеса в икономиката. Нали знаете, политиците са щедри в предизборна ситуация и това дава отражение върху ръста на средния осигурителен доход. Министерският съвет в момента не може да не изпълни това, което е записано в Кодекса на труда. А там е записано едно към едно 50% от средната работна заплата за съответния референтен период. Така че дискусията за това по какъв начин трябва да бъде транспонирана директивата на Европейския съюз, а срокът за това транспониране е до месец октомври 2024 година, на практика трябва да реши този въпрос, да намери този крехък баланс, който да удовлетворява както работодатели, така и работници и служители. На финала на нашия разговор сме... Моля ви, господин Хампарцумян, за малко практически насоки по едно заглавие, което беше валидно, когато се гласуваше бюджета за тази година, по една безплатна банкова сметка на човек от 1 септември. 1 така. Септември мина. Има ли такива безплатни банкови сметки? Така, първо, безплатни банкови сметки ще има, безплатни за тези, които ще ги използват. Те ще струват пари, които ще бъдат покрити по някакъв начин от банките. Всъщност, платежоспособните клиенти на банките ще платят за това нещо, което е един допълнителен доход върху дейността на тези хора и на тема. Така, оттам нататък самата сметка е с много ограничени и лимитирани възможности за транзакции и така нататък. Технически е възможно, практически ще има доста проблеми като мрежата от банкомати. Кой ще ги зарежда тези банкомати? Един банкомат, когато се зареди някъде към 250 000, могат да влезат вътре лева. Някой трябва да ги носи напред-назад, малки селца. Как ще стане точно? Да се извърши логистика, една популярна последните дни. Логистиката, да, ще е значително по-сложно, отколкото логистиката от състояние на правителство. Защо в бъдеще време говорите за всичко това, като 1 септември мина? Еми не, то в момента е в как да кажа, някаква работна фаза. Чудим се как го да направим. Случат нещата, но много идеи звучат прекрасно.
имат добри намерения за тях, но, но когато говорим за практическото им изпълнение, може да се окаже, че разхода за реализиране на идеята на обществото, защото данъци, такси, комисионни за банките, ще бъде по-висок от практически ефект. Благодарим ви. Да. Добри идеи и добра реализация и след 9, когато пак се завръщаме в пълен формат в предаването. Време за новините. Ивайло Везенков е сега на ход. Здравейте, започват новините в 9. Тази вечер се организира протест с искане за по-строг контрол на нарушителите на пътя. Близки на загинали в катастрофи ще се съберат в 18 часа пред Министерството на вътрешните работи. На метри оттам, на кръстовището на улиците Гурко и Шишман, в събота загина 15-годишно момче, блъснато от пиян шофьор. 37-годишният водач, който е карал с 2 промила алкохол, ще бъде привлечен като обвиняем за причиняване на смърт след умишлено нарушаване на правилата за движение по пътищата. В автомобила са пътували жена и нейното дете. Организаторите на протеста до вечера настояват за постоянни проверки за алкохол и наркотични вещества на шофьорите, както и да се поставят камери и легнали полицаи на ключови места. Според експерти по пътна безопасност, контролът през нощта трябва да бъде засилен. Регулация на движението всъщност почти няма, особено в късните часове. Истината е, че всеки прави каквото си иска. Може да се види, че пешеходци се движат по платното за движение, коли паркират по тротуарите, а шофьори излизат и се качват директно в автомобилите си след употреба на алкохол. Истината е, че цари пълен хаос. Не само тук, в целия център на София. Всички знаеме за промените в наказателния кодекс в цялата държава и виждаме, че пак се случват тези неща. Значи нещо не работи. Какво точно не работи? Според нас липсва превенцията и, както каза господина, контрола липсва. Близки на убития Димитър Малинов от Салапица отново настояха за бързо задържане на заподозрения Рангел Бизюров. 40 дни след смъртта на младия мъж, Бизюров не е арестуван. Предполага се, че се укрива в Германия. Протестите на жителите на Цалапица продължават. Те отново излязоха на кръговото кръстовище край селото, където блокираха движението. Сред протестиращите беше и младеж, който по собствените му думи е закарал до летището за подозрение за убийството на 24-годишния Димитър Малинов. Аз съм го карал и като заминава първия път преди една година, после като се прибира на 10-ти, също го взимам от летището и още тогава се разбрахме, нали, че на 24-ти ще го карам пак до летището. Вие казвате, че не сте били близки. Защо един човек, с когото не сте близки, ви използва да го карате от и към летището? Вършил съм работа на хора от селото. Смисъл, такъв, карал съм ги, нали, насам натам. Просто съм им вършил услуга. Не, че съм бил близък с тях, както се случило и с него. Граждански патрули, които да следят за поведението на мигрантите от Пъстрогор, тръгват по улиците на Свиленград. Идеята обедини десетки хора от града, които се събраха, за да изразят недоволството си от все повечето бежанци, които на групи се движат в Свиленград. Според инициаторите, целта е на патрулите не е да се саморазправят. По думите им, това са доброволни формирования, които мирно и законно ще следят за сигурността на жените и децата в града. Граждански патрули не са военизирани групи хора. Това са по-скоро доброволци, групи от хора, които да наблюдават наглото поведение на бежанците в нашия град. Какво значи нагло поведение? Да, това означава, бежанците се събират на центъра на града, сядат по пейките, когато минат млади момичета, майки, деца, ученички, започват да подвикват, подсвиркват, да ги закачат по някакъв начин, което притеснява хората, притеснява гражданите. И точно това ме мотивира да направя тази среща вчера на тези граждани, като понятието граждански патрул стряска хората, но това не означава, че ние тръгваме да се саморазправяме с тях и да отнеме функциите на институциите. Няколко екипа огнеборци остават в Сакар, където все още има отделни огнища, които са активни. Големият пожар е овладян. Пожарите, които заплашваха няколко села по границата с Турция, са потушени. Имаше опасност огънят да прехвърли на българска територия. Огнената стихия по границата с Турция опустоши над 15 000 декара сухи треви, храсти и дървета. Все още в района е обявено частично бедствено положение.
Една от версиите за пожарите, които пламнаха почти едновременно на няколко места, е, че са причинени от нелегални мигранти. По света предупреждения за опасно време в няколко испански региона, след като проливни дъждове предизвикаха наводнения. Националната метеорологична служба обяви най-висок червен код за лошо време за районите на Мадрид и Толедо. На жителите на каталунския град Алканар бяха посъветвани да не излизат навън. За 24 часа този уикенд в града са паднали 215 литра дъжд на квадратен метър. Очаква се гръмотевичните бури, градушките, проливните дъждове и силните ветрове да продължат поне до обяд днес в някои райони на Испания. Заради лошото време на места беше спрян железопътният транспорт, а футболни мачове бяха преустановени. А проливни дъждове помрачиха известния американски фестивал Burning Man в пустинята на щата Невада. Един човек е загинал, съобщиха властите. Хиляди хора останаха блокирани на събитието, след като пустиният пясък се превърна в дълбока и хлъзгава кал. Пътищата от и за фестивала са затворени, тъй като автомобилите затъват и не могат да се движат. Властите са предупредили, че търсенето на решение може да отнеме дни и са посъветвали хората да се подслонят и да пестят храната си. Burning Man се провежда всяка година в пустинята Black Rock, където подобни обилни дъждове са необичайни. У нас също ще вали днес. Сега ще разберем къде е от Боби Лазаров. Останете с тази сутрин. Здравейте! Днес не забравяйте чадъра си вкъщи. В почти цялата страна важи жълт код за значителни валежи с гръмотевици. До около 60 литра на квадратен метър очакваме да достигнат количествата на валежите в тези 4 области с оранжев код в Северна България. Рискът от градушки също е висок. Днес максималните температури са по-ниски от вчера. От 18-22 градуса в Западна България до 26-28 в Югоизточна. В София очакваме максимална температура около 19 градуса, в Пловдив 24, а във Варна 25 градуса. Валежи с гръмотевични бури има и в планините, и по нашето Черноморие. Тези явления са придружени и от временно усилване на вятъра, а в планините поривите му са доста силни. Тази нощ изгледите са валежите временно да спрат. Утре облачността в много области ще е значителна. Краткотрайни дъждове с гръмотевици пръстят в Южна и Източна България. В Родопите и югоизточните райони прогнозата е за значителни количества на валежите. Остава и опасността от градушки. Към сряда вече по-малка вероятност за валежи. Тогава и до петък, дори и през почивните дни в събота и неделя, очакваме повече слънчеви часове плюс постепенно повишение на температурите. Останете с тази сутрин по BTV. Важно за протокола. Днес е 4 септември, първи работен ден, първи телевизионен ден в нашият нов телевизионен тандем. Това е мястото, между другото, където съвсем спокойно понякога може да слагаме точка 18+, тъй като нещата, които се говорят, действително звучат така. Шеговито го казвам. Злати, това не сме го говорили предварително. Не сме ли? Какво значи 18+? И ми понякога тук с колегите се поотпускаме малко, нали, колеги? Не, сега след 9 часа вече сме влязли в ритъм и... Добре, че съм седнала на края при нужда да доиска. Да избягаш. Просто преди 7 часа човек не е достатъчно доспал, активен и съответно излизат от устата работи, които не биха излезли в нормален час. Но аз пък толкова много време говори за това нещо, се оказа, че най-после на турска авиакомпания го е претворила в дела. Споделете архитектура. Ама аз точно за това исках. Всъщност за игравката с точката 18+ беше точно такава, че всъщност сега трябва да сложим точка забранено за деца, защото се оказа, че турска авиокомпания тества вече секция без деца на борда на самолетите си. Звучи като доста интересен експеримент. На нашия сайт Бизнес новините четем още, че за зоната само за възрастни над 16 години ще се плаща допълнително. Okay. Ако искате тишина, плащате. Така според авиокомпанията пътуващите ще получат тиха среда и родителите няма да се притесняват, че техните плачещи деца и притеснени деца дразнят другите пасажери. За място в секцията за възрастни ще трябва да се доплаща между 50 и 100 евро, а тя ще бъде отделена с стена или завеса от останалите пътуващи. И може и бодлива тел. И въпросът е, родителите могат ли да се възползват от тази опция? Ами да, стига да си платят допълнително. Аз го, да, и децата им през 6 седалки. Да, първо, между другото, американска телевизия ABC публикува тази информация. Аз много се зарадвах. Сега архитект Тасев ще ни разкаже за благотворителния матч, да? Ще се опитам, след като тръгна с...
Да, и това само да кажем, че набира като популярност, все повече се набират популярност и хотелите, които са само за възрастни хора, които искат да им е спокойно, уединено и да няма скърцане на биберони и детски плач. Има и такива плажове, може да само възрастни не пускат деца, за да може да си починеш по-добре. Първо, преди благотворителния матч в сряда, да ви кажа, че Кристиано Роналдо вече има 850 гола в професионалния футбол. Той направи този рекорд през уикенда, когато неговият отбор Ал Наср спечели с 5-1. Роналдо вече е рекордьор в това отношение. Той продължава да чупи всякакви поставени задачи пред него, дори в Саудитска Арабия, където не тръгна много добре, но през този сезон вече има хетрик, 850 гола, след като се разписа срещу Ал Хазем в първенството на Саудитска Арабия. Сигурно той ще остане поне до лятото там, пък да видим след това ще се върне ли в Европа или няма. Играе повече футбол. До тогава ще е много по-богат и с много повече коли в своята колекция, където мисля, че има около 20-30 автомобила постоянно действащи, а другите си трупат колекционерска стойност. Аз заговарям за автомобилите, защото Живка Попа-Танасова е с нас и тя ще ни говори за регистрираните нови автомобили в България. Оказва се, че и тук не сме зле. Е, сега ще ви стегна с бизнес, че нали започваме така в един по-свободен... Футбола си е бизнес от всякакъв. Да ви стегна малко с бизнес и на тема автомобили. Подготвили сме, разбира се, много интересни графики по темата. Като цяло трябва да кажем, че има тенденция за нарастване на броя на новите автомобили. Не само в Европа, но ще видим и за нашата страна конкретно данните. Какво показват, защото тенденцията е за последните 12 месеца да има увеличаване на броя на новите коли на Стария континент. Само за месец юли в Европа новите коли са близо 852 000, което не е никак малко, макар че сравнение с 2019 година, когато вече казваме, че това е предпандемичната година, не може да достигне този ръст и този подем, който беше тогава. С 22 на 100 по-малко виждаме като брой коли сега, сравнение с преди 4 години. Обаче виждаме и за България какво се случва. Само за месец юли новите коли са 3370, което е повече сравнение с миналата година, когато те са били 2832 автомобила. Като само да кажа, че от началото на годината за първите 7 месеца в Европа са регистрирани над 6 милиона нови коли. И това, което е по-интересно като тенденция, е, че има ръст в новите електрически автомобили, включително и в България, като нашата страна се нарежда в топ 3 на страните в Европейския съюз, в които се регистрират най-нови електрически коли, зареждани изцяло с, задвижвани изцяло с батерия. Така че това е много интересна подробност и статистика. Виждаме, че за първите 7 месеца в България броят на новите коли е близо 21 000, а пък сравнение с миналата година един сериозен ръст от приблизително 20%. За първите 7 месеца на миналата година те са били 17 371 нови коли. А какво е обяснението за това, че сега сме си купили повече? Станали са по-достъпни? Имат пари, угаждат си хората. Условия предлагат компаниите, които ни ги продават въобще? Има такова обяснение. Ако си спомняте, в времето на пандемията много си говорихме за това, че липсват части за автомобили, полупроводници. Тогава даже се коментираше и това, че автомобилите не са чак толкова достъпни. Чакаше се много повече време за доставка на нови коли. Не само за България, за всички страни по света имаше едно такова сериозно забавяне в новите автомобили и доставката. Може да се каже, че този проблем вече се разрешава. Няма такъв дефицит на части за автомобили, на полупроводници, с което до голяма степен се обяснява и увеличаването на броя на новите автомобили. Пак казвам, не само за България, но и на Стария континент. То пазара много се пораздвижи. Имаше период, в който действително нямаше нови автомобили. Отиваш при производителите и казваш, искам такъв автомобил по каталог. Те ти казват, ми чакаш 8-9 месеца. И за това пък имаше ръст на малко употребяваните автомобили. Онези, които са лизингови, върнати от лизинг, малко употребявани. Така че там се промениха нещата. И за мен лично е интересна тенденцията с електрическите коли, защото много често си говорим и за субсидиите, които се отпускат от различните правителства на страните в Европейския съюз. Има страни, в които това е много по регулирано, уредено в България. За съжаление, все още сме на темата, в която си говорим какви трябва да бъдат субсидиите, така че да могат да бъдат достъпни електрическите коли у нас. Ами, колите електрическите, кога ще бъдат достъпни, не знаем, но съвсем скоро отново ще имаме достъп до урните, където всеки един от нас ще има възможност да избира
кмет на населеното място, в което живее. Старт на предизборната кампания в някакъв смисъл, защото днес процедурно започва регистрацията на политическите сили и формации, които имат желание да се включат в изборите. Деси Ризова е пред Централната избирателна комисия и ще ни каже има ли вече желаещи да ходят и да се впишат в регистрите на кандидатите за местна власт. Здравейте. Деси, здравей. Здравей, Деси. Добро утро. Искам да ви кажа, че тук вече има, така да се каже, навалица. Ще помоля оператора Боби Мавров да ви покаже. Виждате наплив от кандидати, желаещи да се включат в местните избори на 29 октомври. Трябва да кажем, че регистрацията започва буквално след 8 минути. След тези 8 минути партиите ще имат 10 дни до 13 септември, за да заявят желанието си да участват тези представители. Тук едните се казват за силна община, а другите са представители на община Септември, но до края на деня може би ще има и парламентарно представени партии. Те вече са дали заявки, че ще се включат още днес в регистрацията. Като приключи регистрацията на 13 септември до тогава, следва и следваща фаза за регистрация на конкретните кандидати, които са за общински съветници и за кметове на община. Но Мария е права, от днес процедурата стартира и официално започва обратното броене до местните избори на 29 октомври. Ние, разбира се, ще проследим кой с каква заявка влиза тук в Централната избирателна комисия. Да, си очакваме от теб включвания и в новините, защото наистина вече сме в така загряващ режим на поредната предизборна кампания, която ни предстои. Очевидно интерес към изборите и от страна на партиите има, а сега пък интерес към едно голямо спортно събитие с благотворителна кауза, което BTV излъчва. Митко, 6 септември е датата на големия матч на звездите. Да, сега ще анонсираме какво предстои по BTV през новия сезон. Едно от първите и големи събития, именно в сряда, благотворителния матч на Стилян Петров, който ще си играе на националния стадион Васил Левски от 17 часа. Два часа по-рано самият матч и след матча студио BTV ще излъчва всичко най-интересно с Димитър Бербатов, Христо Стоичков. Благотворителен матч, който има амбицията да събере средства за клиники и болници, които лекуват хора с онкологични заболявания. Стилян Петров, който пребори коварна болест, сега се е ангажирал да събере средства за други, които имат нужда от подкрепа. Така че сряда, BTV, 6 септември, който не може да бъде на стадиона, трябва да гледа по телевизията. Да гледа. Гледайте, защото пък днес започва есения телевизионен сезон на BTV. От 18 часа не пропускайте моето любимо шоу «Стани богат». В първата специална детска седмица на новия сезон на играта «Деца и младежи» сядат в стола на знанието в тандем със свой близък, майка, татко или дядо, например. Малките и тийн герои ще представят своите знания, увереност, амбиции и мечти пред зрителите на BTV и водещия Михаил Билалов. А от следващия понеделник «Стани богат» ще понесе още една изненада за зрителите и участниците, но каква е тя, предстои да разберем другата седмица. Началото на сезона и детската седмица днес ще даде осмокласник, обърнете внимание, който има своя кауза, а и е най-младият от участниците. Той е само на 9 и е най-младият член на прочутата организация Менса България. Аз се надявам през новия сезон най-после в Стани богат да чуя и моя любим въпрос, който е какво джоре е седнало в прочутата песен. Седнало е DOS, под Windows, Linux или Android. Надявам се някой да съобщи този въпрос от мое име. Отговор е труден, не е трудно обаче да се досетите, че днес в началото на телевизионния сезон се завръща едно от любимите популистични предавания Лице в лице с Цветанка Ризова. Екипът на предаването обещава много интересни събеседници в първия ден и в познатия час. Освен всичко друго, в 20 часа тази вечер... Фермата, али? Верен отговор. Верен отговор. Сезон. Давай към 200 лева направо. Така че ще бъде интересно и ще гледаме. И преди обед, тъй като днес видяхте вече един нов телевизионен тандем. Това бяхме аз и Мария и ще ни гледате всяка сутрин в 6 часа. Днес е първата поява и на новия телевизионен тандем на предаването преди обед. Петър Дочев и Деси Стоянова с много изненади, нови рубрики и нов телевизионен дом. Така че просто не сменяйте канала. Няма смисъл и да хабите енергия и калории, да натискате копчето. Така че просто останете с BTV. Бързам накрая да ви кажа, че и спортните новини ще имат нови водещи. Тандем тази вечер. Гледайте, няма да казвам кои са, няма кой. До вечера. 8 след централните. И днес ще се гледа телевизия. Това е. BTV има нови водещи, спортната емисия. Айде, хубав ден, хубав понеделник и спорна седмица. До утре, точно 6. До скоро. Хубав ден.